Мерси, мерси. Мерси. Чакай да ти направим интервю. Добър ден! Добър ден, добре господин Канада. С какво може да ви помогна? Да ти откраднат чистачките. Какъв срам! Как ще ги стигнем канаденците? Няма да ги стигнем, те ще върват срещу нас. Така и ще се опитват те да ни стигнат от нас за в бъдеще, което се знае и е обявено вече. Точно така. Ще ги превземем и тех, както и всички останали. Ема не е. Тя проститията няма граници. То се знае Монреал. Проститията няма граници. Монреал е летище на Панагюрище. Монреал си е летище на Панагюрище. Абсолютно.